Černiak. Бахто, магнитофон, каква е тази слаба музика, бе? Кучо, кучо е това, ще е в интернета. Пещера. Това е това община на стен. О, да, тук е такова, мастика пещера. Страстна кристали, о, дините. Сезона на дините меченце, ще мушкам. Да, там е диня. Да ти я сцепя в главата. А и сега на мелник ще вземем маселен една диня, една тава вънка бабата ще даде, ще нарежем ляп сирени диня. Ще кажем баба Бухалов, път не ти свърша. Командировки ти свърша. Ти знаеш, че тази къща трябва да я търси адрес, аз не знам адреса. Кажи, би майка, да ходи да търп 10 къщи. Краси Бончо Шанов звъни. Ама на всеки ти индигни му. Пиши му, че карам. Ама на кой дома? Няма, някой да му пиши, че карам и не мога да идам. Шимуе! Шимуе си. Нямам му ваучера. Нямам излишни мегабайти. Благодаря ви. Тук има ли значение от коя страна слагате за режа? Не, а? Като се изпразни си, нито начин път вода. Да, да, че... но по едно пада. Ели? Еба, това тук мак. Не може да вземе волейбол, значи. Че всичките си пари. Аре, бе, няма ми свършва ваучера, ще ти дам музиката. Охо! Не знам колко ще му хочу. Майко, разби ми бъбецата. Е, мече джев, ще шибам целия. Това надо се върнах обратно. Прощя. Как си сега? Добре. Като хуй в такси. Нямам скайпчето на това простия. Дай Боже. Ах, почва шокнацията. Давай напишете камера. Сега са фалян по монокини вече. Свинята. Майката свиня. Ама бабалюгите са се облели вътре. Ма му една в самолета как си купа на прашки, човек само стана и отзад газа като бърта. Шляф! Като ластика човек, фаргачка е направо. Аз не знам че еш нищо боя с прашки направо не съм чек. Да си чешат путките за поета и къде. Ама на ходу, нещо отваряй джамовите люка, режи, не знам, тук е страшно вече. Ааа, дойди на моята сега. Сега трябва да си в Мелник вече, от сянката. Няма да си, ама ще си един час напред. И къде ще иде си, на куя, бе? Батак. До спад. Си Митлери. Бабата продава ли ще бъде? Можете да увеличите скоростта. О, да. Увеличение 50 км в час. Ти ми фикс идея. Гледай планината, ама и какво гледай. Нашите планини зелени. Помак да се наричам. Радо се за мен. Тук си пяма и си Митлери. Сега не знам къде отиваме, педераст. Велинград, че ориме. Аз не знае ли къде отиват. Аз габа виках да търся ти и да мисля ти. Сега не знае ли къде... Значи знаеш, какво са чудиш тогава. Ще минаваме ли през Велинград? Ами трябва да мислим нещо. Сега като стигнем на язовира в Батак, там ще помислим, докато разглеждаме, ще помислим как е пътя. Е ли първото и вей? Велинград. Можете да увеличите скоростта. Ограничение 50 км в час. Ще върши някъде на майка се обгаза. На
Нормално, ние сега с батак... Искам да мина да видя на Вики роднините, ва. Абланица. Царница, ва. Царница. Широйко. Брига, как му да направиш тази шахти, ти, ва? Там ще ги покуснем. Тап. И да бойте се очища водата. Гледай, те. Ха-ха-ха-ха. Слава, няма такава държава, честно. Помашки се, ва. Той няма, ама има. Има такъв народ. Да. Брос. Виж, Бойко, ти направо пътя ще поискаш. Пусти, благодарни. Как ще ги пътя? Ще. Е, горе, мака, загубяват. Можете да увеличите скоростта. Ограничение 50 км в час. Какво ни обича? Няма ти по-сега. Виж, по-сега. Към може да са и без сега. Не, сега. Ама ще шупна. Англия ми беше студено, сега се еба. Добре, ева ти. Дей, бай, катери, дей, бай. Карай, бе! Карай, разлог, банско, якоруда. Ама да видиш, якоруда да видиш кой. Майко, якорудо. Добре, сега. Снимайте, хора, снимайте. Снимайте сега момента. Снимай ти, бе, пускай се без ръце. Продай качуку на тези крака. Аз той съм го снимал, снимал. Пауза ти гората. Ета. Ета го обиста чешката. Значи не сега въпрос е вие ли са? Да го нюхаш тогава. Ах, това е чипс. Гладен съм, жаден съм и бил ми съм, нечо. Това няма майко. Какъв кара малко захари в организма. Нашите планини зелени. Това трябва да го вземеш. Не е много лъжа, майко. Да те успокоя само. На един тръс. Ева, септември си метлица. Добре, да. Сега наближава ми пещера, майко. О, давай. Шофър ли да стига пещера? Жупаем тази пещера. Трябва да ми се стави. Да, бе, транзит с 400 км в час. Пещерските водопади. Бе, той изовир къде е, бе? Намотнива ви пещера, батак, трябва да стигнем батак първо. Между батак, още колко път си трябва да завъртя волана. Де, това батак беше изовир. Друго пещера ли, бе? Запиш. Добре, ние не път то Бело Юндула, минава ли сме от толкова? Не, Бело Юндула не сме. Там ли ви намерението да минем? Не. Там ще се веме зверите. Да. Те че го лапаш тогава. Значи батак го спад ще ме намерим. Батак го спад, пак дядо моля. Ма не, трябва да видим то път за Велинград и оттам да понамерим път за... Да. Велинград Царинца, бе. Велинград Царинца и там надолу се пускава има някакъв път. Собзи, ще навърнем само някъде нагоре. Велинград, ако искаш един да отидем до Циговчар за бързо да видите тази штраги. Там искам да спрем да видим язовира. Да. Циговчар. Циговчар, да. Там е много красиво. Сега трябва да попитаме къде е пътя за язовира, защото малко шматки пада ми. Може да гледаме само и тези планини. Навигация Охи. Да. Аз съм го направил до Циговчар. Рибари са. Дей бе, катери, дей бе, ръмжи това. Натисни педала, бе, педал. Карай малко то курник да се духа удари, бе. Бурите ли, бе? Бурите се задъни, бе, сажди, бе. А дей, натисни да става течение малко. Мадурите станаха на стафити вече. О, да. Йоско. Смело, натисни. Не ли викаш, дай газ, пак сега викаш Дамяни. Смело, бе. Пак сега викаш Дамяни. Смело населено място с това. Смело, бе, пещерняк. Няма кръг от къща. Тук да ме настаниш, да, но... Тази тук има някъде кръг. Да, кръговото. Това е надоле. Не е надоле, ФЕС. Ама, един горе. След 1,3 км е кръговото и два вече. Снежанка. 7-те джуджета. Самата снежанка. О, в мечо от обсвида. И той се качва застрашително. Колко стана? 20 градуса ми сме следващи. Ау! Аз не се търпя вече. Направо тия банани, направо